Здравейте хора, аз съм Девил Флога и с мен е... И днес ще играем CS. И тук има някакви хакери, ще ги убия. И лати ми. Са хитката. Ох, ще те убия, бе. Ооо, видяхте ли хета? Само дам! Даже и с затворени очи беше. Моите оръжия поудяха. Станах. Деса. Виж ги, бе! Сега сте с бомби, бе! То аз бях на 6 кръв, кой иска от мене? Оу. То звънката добър, бе. Ще го убия. Левски. То ще го убия. YouTube, той е... Опа. Чилите, пишете YouTube, той е... Аз ли? Сега ще му ша. Аз ли? Аз ли? Ще му пише, да. Иля ти ми бе мишка. О, как от един патрон? На 5 съм човек, умирам. Къде беше този, бе? Добре. Този направо на уби. Дълже на край света. Рандом си. Но убивам, дали? Аз ще ти покажа на тебе кой е, бе. Ила ми, бе, мишка. Аз ще му скачам като котка. Като котка ще съм, като котка. Ма този ме уби. Ще го убия. Ще го убия. Не съм на себе си, момче. Дай, бе, цепи го в главата, бе. Банка. Слага се, бе, човек. Човеки. Ще го убия. Излага ми съпка. Аз пак съм си с пистолет. Ми купи си оръжие, бе. Пара? Пара няма. Кой искаш? Ила ми, бе, мишка гадна. Как се прави си с бомби, Ша го убия. Дай Ванка, ти си... Стига, бе, Ванка. Стига, бе, Ванка. Защо ли ти дадам парите? Ми няма му даваш пари, бе. Пара. Съм давал на Ванка, да ти отписи, ще дам аз. По някой път съм бил много добър. Като някой път. Къде го е? Даже и на край света. Ама аз не бях на ярда, брат. Има истина. Стънка аз не бях на ярда, пък ме убиха. Ха-ха, сега ще гледай коста, ха-ха. Право ще. Досякаш хак. Едно в едно ли ще играем, краси? Какво се прави? Такъв е живота. Ама на този каква хетка му набих. Направо не видя откъде му дойде. Досякаш хак, пусна видео как пада. Мамо. Макасивка. Абе, аз ще взема аз сега. Аре, бе! Ади ба. Ооо! 15-11 за Добруджа. Купиха ме в регата. То спря света. Кой? Ехо. Не бе, не е тук. Не бе, ха да убия. Аре, Ванка, аре, Ванка.
Флашбанк. Как? Това си иззадива. Брат, бъбна ми се. Не мога да презредя. Ти ли пишеш, че е лоха? Вие не мога? Мога. Виж го този мангал. Дай, бро. О! То се би един човек и се махна. Садер. Мале, то си Иван Провик. Като котка е. Спрете сте с бомби, убийте. Тя стои. Иван убива. Направо като котка е. Коя си, бе? Не бе, Иван. Много споди Иван, той е убил. Това е Иван Бота. Мама, но! Ярто е мишка! Мамо! Кой Ярто е, че не играеш на Ярто е? Един бомба и умира. Щях те убия, ако играеш Ярто. Някой ми пише, ама... те само спамят в тази група, не? Аре, човеки! Аре, човеки! Аре, бе, човек! Аре, бе, играйте, бе! Твоя човек на колко кръв е? О, моя е на 69. Уча моята вече, не се играе отзад. Бита група на класа, човек. Пак играеш Ярто. На Ярда ли си, бе? Да, бе! Аре, Иванка, аре, отвъй ги двамата да се свършва. Долу и бе, майна. О, шит. Да. Иван заложил на Иван. Що друг Иван? Той бил зад мен. А не бе, бойлер. О, трима сме. Бригадата. Хедшот направо. Ти си как ще убият моите, бе. Илами, бе, мишок. Иван мина към твоите. Когато се махне, Иван лети към мен. Като котка си, бе. И така, хора, абонирайте се за клипа, дайте палец нагоре. Пак ми лагна. И сега за края на клипа вече ще някой да убия. Молете се. Как бе? Що с хакер, бе? Как ще хакери, бе? Чието про е, гледай го 37 от 18. Макова, какво е? Куката ме предаде. Куката ти предаде. Аре, хора, сега за края на клипа гейт какъв е. Совка. Аре, мамста! Аре, стига, стема един да убия, бе. Гледай го този мишкар, не му остава един човек да убия. Нека за края на клипа, нали тъй, бе, Стънка? Ти май нещо ми казва.